Здравейте, тук сме, развили сме се малко. Да, друг сървър. Но ние двата много бъгват. Който е... Да, той си купи, аз за какво ли му го казах? Ох. Ами тогава аз за какво ли си изхарчих парите? Добре, аз в момента обирам тук много неща. Оле, как лаги само че. Това защото купая много. Иде, мони. Имам 10 долара. Не знам. Отиди ги вижде. О, верно. Ами, аз съм с кон. Да. Не ти казах. Искам да си игра с той. Кажете ми, ако ви пречи това, телевизора да го намалям вече. Защото мен вече не ми пречи, да. Защото съм свикнал. Коня ти помага да удриш повече хитове. Повече такова. Да, и аз скоро може и аз си купувам Майнкрафт. Да, 10 лева, ай, бах ти. Много пари имаш. Ами знам. Само да ви попитам, откъде да си купа Майнкрафт? Ако е безплатно, ще е супер. Има и някакви такива... Ой, shit! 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 Браво! И аз тук преживявам много неща. Вече имам стрингс. Добре, какво да направя? Трябва да отварям тебе, инвентарите, да го отварям, сега водата ма дърпа назад. Така, сега ще се измъкнем от тука. Намерих изоставена мина. Намери ми. Че ме е мързал постоянно аз да тичам след тебе. Не съм, ако нямам кон, ти ще излизаш постоянно с него и аз ще трябва да тичам след теб. Шит! О, тъпя гравъл! Щеш да ме уби! Какво намери? Чакай аз да се телепортна поне да го видя. Остой си там до вилиджерите. Добре, стой около вилиджерите там. Стрингс. Слайм. Бау. Ой, шит!
О, приятел, какво правиш тук? Крипър. Ох. О, я вижте още двама приятели тук. Един, даже синджанът не че ме убиха. Бах ти якото. Те ще ме убият, ако ни побързам. Спаунър! Честно ли? Чай малко, бе. Да се спаса. Гледай, майна! Фак е, бах ти якото. Чай се скрия, аз тук се запуша. Майка ти деба. Оле, скелетът ще получи нещо, не ти точат. Да, съм да че ме убият. Ох, спасих са. Аре, телепортни са, ако искаш. О, ти верно, че си с кон. Сега ще видя на какво е спаунъра. На скелета ни, честно ли? Ай, шит. Сега ще ме убият. Аре, бе, слушай тъпя камък. Оле, но много малко кръв съм. Няма, искам да видя какво има вътре. Добре, хора, ще спра на пауза. Тук съм. Така, тук сме хора, оправихме се с тъпия спаунър. Шибан прос. Така. What the fuck? Верно, че ми трябваха 5. Абе, гарайте. Вижте какво имаме. Сега вижте има какъв съм иглиник. Благодарение на моя приятел. Намерихме айрон. Оле, колко моси стоун. Админа, как се става админ? Оле, бахти. Оле. То няма нито фенс, нито слаймбал, тук пък. Поне едно слаймбалче да има. Намерихме Diamond Horse Armor, който е мой! Ами ти, когато беше намерил Diamond Horse Armor, не щеш да ми го дадеш, викаш, че си го заплюл. Аз си го намерих това. Можеха. Трябваше да се намират, но не че и моиха. Не дей се телепортва, нали си с кон? Добре. Сега ще ме виж какъв съм иглиник. Под земята къде да е? Гле, бах ти лага. 2 ФПС. Гледайте, хора! Бах ти! Пари имам $33. Не, то струва 50. Не, искам ти да се сетниш тук. Тук не искам да се сетниш. Защото аз съм си при къщата. Дето си ти. Добре, айди. Чай сега, съм да оберем място. Ари, сет хоум. Ари, отивай в хоума да се телепортна. Тъпа. Ноп. Пак ти лага. Защо? О. Да, бе, споко. Ма ти си почнал тук някаква къща.